Екипът ни се отправи към следващата дестинация – община Белослав. Тя се намира в североизточна България и е една от съставните общини на област Варна. Територията на общината се простира от двете страни на Варненското и Белославското езеро. Тук бяхме посрещнати от новоизбрания кмет, инженер Деян Иванов. Първото нещо, което направих е стиковах и направих една ревизия на проектите, които са останали в общината, или по-точно които не са реализирани. Знам във всяка една улица и всяко дори най-затънченото място какво е правено в Белослав. Като възможности от тук нататък напред в бъдещето, мисля, че има доста какво да се направи още, за да може общината да стане по-привлекателна и по-добра за живеене. Не мисля да отдавам така почет на някой проект, кой е с малка стойност и кой с по-голяма и кой с по-малко значение или кой ще се облагодетелстват повече хора. Мисля да не пропускаме нито една възможност за проекти, които може да са кандидатства и които могат да бъдат реализирани. Като инфраструктура общината е на ниво доста голям процент, може би около между 80 и 90%, точно не мога да ви кажа. Подземната инфраструктура е подменена, пречиствателната станция е нова, почти във всяко населено място е изградена канализация, така че от тук нататък остава вече в новия програмен период да се изгражда само инфраструктура като асфалт, тротуари, улици, осветление и така нататък. Мисля, че на това трябва да се наблегне, за да може облика на общината да придобие така един европейски вид на един модерен град. Винаги казвам една приказка, не е важно какво иска кмета, а важно е какво може да направи по различните програми и проекти. Защото понякога очакванията на хората или на управляващи леко се разминават с политиката на европейските проекти или националната политика, така че е хубаво да се използват всички възможности, които могат да привлекат инвестиции или по-добро качество на живот в съответната община. Да, като всяко ново начало има лека корекция, все пак всеки човек е свикнал на един модел или тип на работа, така че за да може той да оправдава очакванията на гражданите от общината, да се чувства в една комфортна обстановка, според неговите разбирания и според възможностите, които има администрацията, за да може да постигне целите, за които е създадена.